Без вода и с нарушено водоснабдяване през целия ден бяха кварталите Орфей, Бадема и Куба, както и част от централната градска част на Хасково. Насухо останаха и селата Клокотница, Минерални бани, Татарево, Брястово, Спахиево и Колец. До авариите се е стигнало след спиране на електрозахранването на помпена станция Ябълково. Проблема се е появил от вчера сутринта и от тогава екипи на ВИК се опитват да отстранят повредата. Стоманена тръба заваряме 2-3 пъти и сега в момента имаме изхвърлила гарнитура между съединяване на две фланшови. На фланшова връзка и плюва гарнитура, което всъщност е твърда връзка и трудно се отстранява. Трябва да премахнем част от старата тръба, да сложим нова гарнитура и наново да я монтираме пак. Има нужда от нови заварки. Огромната пробойна се отворила в напорен водопровод с диаметър от 1 метър. И днес през целия ден екипите на ВИК работиха в района на помпена станция Ябълково. Там голяма част от водопроводите са подменени преди 15 години, но авариите възникнали точно в тръби, които не са обновявани. Новия водопровод напорен е почти целия до горе изравнителя на караван Тепе. Не знам като километри колко е, 7-8 км може би е подменен преди около 15-ти на години, но моментно не знам по какви причини, при 15 години е останало едно парче от около 10 метра вътре в самия район на помпената станция. Сега от ВИК искат старата част на водопровода също да бъде подменена. Обмислят се и други ремонти на помпена станция Ябълково. Имаме виждане с управителя, сме говорили многократно, търсим финансиране, тъй като евентуална реконструкция предвижда и подмяна на цялата арматурна разводка в самата помпена станция, плюс и помпените агрегати, което към момента за жалост е финансово непосилно за нашето дружество. От ВИК търсят финансиране за евентуалния ремонт. Той би струвал няколко милиона лева, а сумата се оказва непосилна за дружеството.